стана много найс. Яко е кефир. Тук насам вече има ли движение? Да спра да пусна пътището тук да бяга по нас. И нататък няма, нататък е само черно по принципа, но ако искаш изчакай да минем още малко напред, защото предния път тук имаше едно стадо с овце и имаше едно голямо овчарско куче с тях. Добре.
като цяло напред е нещо и такова, просто като почнем да спускаме и като влезем в гората вече и заради по-голямата влага има доста кал и доста лопи. Иначе няма някакви зони, кой знае какви. Да, тук е интересно, аз то с моя вер, дето му правихме, ни му лифтвахме джипа реално. Той също иска да си го тества някъде, ама не иска да го дере изобщо и тук е добре да го тества. А той как се казва този човек? Само назад ли го караш? Ами, още не съм включвал преден мост, да ти кажа. Че, идвам. Много ли са колоните напред? О, каква лока, смятай. Дърво паднало някакво. Ако искаш да се връщаме нагоре, ако мислиш, че не мога да минеме. Не става доста малко, просто да махнем това дърво, да я знам. Я да го видим. Я ще сляза да го видим. Виждам, ама искам да виждаме на малко по-високо да е осветено. Аха. Мисля да ти е осветено и горе и колони, да ти е осветено и колони и така нататък. В лопата и то свети на нивото на пътя целия фар, смисъл нагоре не се отваря да се види, примерно пътя на къде продължава, има ли клон, няма ли и така нататък. Да, хубаво е ни отгоре да сложи един лед бар, ама знаеш как шуми бате това на магистралата? Аз бях поръчал да ми доставят и говорих с един човек, където има такъв вранглер като твоя Ангел от Смолян, не знам дали го знаеш. И зачух с него по телефона, му викам, така поръчал съм след бар. Той вика, идей, махай, отказва и вика, аз ще дам моя, вика, от вранглера, ще го свалям, вика, и ще го фърлям. Защото вика, знаеш как вика това нещо и като цъкнеш, вика, лампата, нали смисъл, като го включиш, светлината, вика, се отразява, вика, в предния капак, тото заслепява повече, отколкото, вика, свети напред. Да, това е много гадно е, като цяло. И го отказах и идеята ми е да сложа примерно два големи такива прожектора кръгли отпред на бронята, хем да не ми създава някаква кофти аеродинамика, да не свирят, да не бучат и хем пак титивкам допълнително осветление, да се отцъкне и да се свети. Аз по принцип съм решил да си слагам, нали, такъв лед бар с магнитни стойки по принцип и да си го свалям примерно като такова и ще е на края на капака отпреде. Като тия старите реличийки, където имат по 3, по 4 примерно халогена, само че лед бар напред над фаровете да монтираш. Точно така, има такива специални магнитни стойки, дето, нали, с гума, нали, слагаш ги на капака, нали, и си свети. Той лед бара като е най-отпред, бате, не сеш, че като го насочиш нагоре ще ти осветява. И като си извън, в смисъл, като не си в гората, няма, сваляш си го и си го прибираш вкъщи и това е. Да, най-добре, защото толкова, доколкото чувам, между другото, за лед бара са почнали да правят някакви тежки проблеми, заради това, че са водило изменение по спецификацията на автомобила и някакви такива прости са заяждали полицаите. Да, аз знам, даже бех чул един сенат Toyota го бяха спрели от движение, без да го е пуснал, само защото го е монтирал. Да, и аз чух за същите случаи, само че с един джип има, където са го спрели от групата и после човека е ходил, връзвал го е към дългите светлини на автомобила, да зацъка откопично на дългите и минавал техна тест, за да му го узаконят това нещо, за да няма проблеми пред полицията. Абе, да ти кажа, аз за мен това е варианта с магнитните стойки, е най-добрият вариант. Аз така ще направя. Абсолютно да. Другия вариант е, ако го правиш нещо фиксирано като осветление, ако има капаци, примерно или някакви покривала, да кажем, не знаеш как слагаха едно време някакви брезентови или просто пластмасов плътен капак върху самото осветително тяло, тогава нямаш проблем с процедурата. Да, ама нали ти казвам, че най-важното то, къде е вранглера, къде няма никаква аеродинамика, всеко едно нещо, което му сложиш допълнително е такова,
му допринася в смисъл, почва да свисти и така нататък. Абсолютно, да, той е малко като билборд. Точно така, билборд. С газов инжекцион ли си или караш на бензин? Не бе, с газов инжекцион съм, как на бензин, лут ли си? Ти да не го караш на бензин? Тук по навигацията, който се вижда като линия. Иначе има доста разклонения. Ако искаш, може да караме по основния или пък съответно да шипим някакво от разклоненията, да видим докъде води, защото аз не съм ги пробвал. Няма проблема, както решиш, стига, нали, ако няма много дебели кони, какво ни пречи? Мен не ми пречи, аз съм го понадрал моя джип вече, така че, но за тебе, нали? Аз съм го понадрал, мен също не ме бърка, къде тук само дебели кони да няма, ама по това къде съм карал няма, тук цяло си има някакви пътища, просто не съм ги обикалял. Добре, ходи, какво ти избереш? Там вляво, какво е това? Я виж там между дървета има... Виж ли там в най-вляво по едно празно такова нагоре между дървета? Къде направо ли? Не. Твое ляво. Там е просто по-изронен пътя като цяло, има, че те се водят до едно и също място, двете линии. Разбрах. Мислих, че е някакво такова да деца пробват там да катерят. Нещо е такова, просто като почнем да спускаме и като влезем в гората вече и заради по-голямата влага има доста кал и доста лоб. Иначе няма някакви зони, кой знае какви. Да, тук е интересно, аз то с моя вер, дето му правихме, ние му лифтвахме джипа реално. Той също иска да си го тества накрая, но не иска да го дере изобщо, тук е добре да го тества. А той как се казва този човек? Казва се Митко, Димитър. Мисля, че в групата може да си го виждал. Той продава някакви неща в групата. Нямам споменам, просто защото ми казаха, че има някакъв човек тук във Варна, който казва Стефан и ходи да кара и доста карал, пък които не някакви екстремни такива грозни неща, а така някакви приятели разходки и заради това викам да не е същия човек. Не бе, той Митко, неговия джип е на шосейни гуми и само сложихме той е такова подложки, това е 2 инча лифт, иначе той коса изобщо не, според мен даже не го изкарва извън пътя никога. Аз между другото имам хубави гуми, 33-ки, много добър вариант за продам като цяло, дето ги сложих от пикапа. Той взе 35-ци. В принцип, аз също
си сложих 35-ици, защото той се колебаеше между 35-ици и 33-ки и викам по-добре вземе 35-ици, за да не съжаляваш после. А какви 35-ици сложихте? Той си е взел Road Cruiser RA101, те са като на Goodrich алтеренките, а моите са Road Cruiser RA3200, те са по-кални, в смисъл чуват се чат на асфалта. Тук вляво има някакъв път, но ми се вижда доста клони. Доста клони навътре все едно има и заради това не съм гледал натам. Там в дъното има, да. Там в дъното има, да. Чакай само да спра да пусна кучето малко да бяга, нали? Тук вече няма някакви хора. Пуснеш, да. Ти гледай само, нали? Той бяга около нас, тук не ги рече отгоре. Я си и секунда само на своя GoPro да видим дали ще изкара някаква картина. Аз съм го пуснал моето, стои тук свързано към това. Аз съм го пуснал моето, свързано към, кажи го, към... На седалката съм го монтирал, ама свети за сега. Ела тук, Харисън. Готов съм аз. И аз. Виж го как бяга. Не го ме по-яко се просто колкото да. Аз така го пускам по 20 км да бяга, човек. Иначе много ме мързи да го разхождам. Става си полезно, с приятно. Да. Напред има доста кал, предполагам, че не ти е проблем да се изкаля кучето. Не ме от ли сега? Аз винаги като говоря с мен, той се изкалва, после го къпя в банята, няма проблем. Супер. То аз колко кален съм се връщал, аз съм си облякал някакви, той съм обул някакви обувки такива по-смотри, защото някой път толкова кален съм се връщал, че